Здравейте, вие сте с предаването Знания БГ от студиото във Варна. Аз съм Нора Бочева. Днес ще ви покажем как ученици се обучават сред природата и доколко са ефективни тези нетрадиционни методи в образованието. Затова само след минути в предаването ето какво предстои да видим още. Утопия и утопийно мислене. Александра Савова от Варненската математическа гимназия и учителката Ипълнира Дачева преди Международната олимпиада по философия. Тайните на театралния грим и перука – най-новата специалност във Варненската професионална гимназия по текстил и моден дизайн. Да ценим доброто – ученици от училище Александър Пушкин с клип «Поздрав за българските лекари». Една от мечтите на учениците се сбъдна. Децата от основно училище Христо Ботев напуснаха класните стаи и проведоха част от уроците си в двора на училището. Дали образованието под формата на забавление и с нетрадиционни методи е ефективно, вижте в следващия репортаж. Това е една от задачите, които учениците трябваше да решат в комбинирания час по математика и архитектура. В часовете се стремя да представям уроци, проектно базирани уроци, и да осъществяваме много междупредметни връзки. Тоест децата да могат да пренасят знанията си от математика към технологии, компютърно моделиране, изобразително изкуство. За покрив сме използвали пресечена пирамида. Смятаме да построим нашата къща на село. В часовете по математика децата учиха за геометрични тела, трябваше да преоткрият тези геометрични тела в средата около нас и задачата, която поставихме е да направят проект, идеен проект, да влязат в ролята на млади архитекти, опирайки се на знанията от технологии изобразително и да направят и модел на това, което са проектирали. Педагозите са на мнение, че подобни часове със сигурност са интересни и полезни за учениците, защото така децата прилагат знанията на практика и виждат смисъла от обучението си. А това, че уроците са сред природата, по никакъв начин не пречи на концентрацията им. Така ли беше? На вас шестица трябваше ли ви? Май не, на вас не. Дайте им петица. Сигурно се чудите в какъв предмет сме попаднали. Най-простият отговор е, че децата в рамките на един учебен час съчетаха три предмета. Основата са информационните технологии. Представихме нашата дейност по факултативната учебна дисциплина, така наречена алгоритъм, която вътре в себе си включва три основни направления, като природни науки, музика и, разбира се, технологии под формата на информационни технологии. Това е така нареченият STEM метод на обучение. Децата доста лесно възприемат информацията и всъщност реално им показваме колко връзки има между отделните предмети и така, разбира се, по-лесно затвърждават своите знания. По този предмет учениците нямат оценка. Остава им само да се забавляват докато учат. Последното е възможно в наши дни. Първо не смятах, че алгоритъмът ще е толкова забавен. Мислех, че е просто като обикновен час. Но после осъзнах, че това е иновативна цел да представяме трите различни предмета и да. На теб така по-лесно ли ти е да изучиш материята? О, да. По принцип на мен ми е лесно в ученето, но така ми е още по-лесно. Първоначално мислех, че ще бъде скучно, но като ме избраха мен, ми стана два пъти по-интересно. И сега проявяваш интерес към другите предмети? Да. А може ли други предмети да се учат пак така по три заедно? Еми, обикновено не съм мислила, че три предмета може да се обединят и мисля, че може и други да стане така. Много интересно е, защото те трите предмета се свързват и е доста по-интересно наистина. А на теб кой ти е любимия предмет изобщо в училище? Ами, труден въпрос, но всеки предмет сам по сам си много добър и много интересен. Така че, може би, физическото е. Както се вижда, дворът вече не е място, където учениците да избягат от часовете. Докато са навън, те могат да научат много. Като се започне от математиката, която със сигурност е по-разбираема и нормална под слънчеви лъчи. После минаваме през природните науки, но не в стаята с стъкленици, а на хубава поляна,
където се запознаваме с растенията и подправките, а дори участваме в засаждането. И накрая танците на двора. Те са по-приятни, отколкото в физкултурния салон. Спокойно, училищата няма да пренесат дейността си на открито. Аз категорично смятам, че от гледна точка и на човек, обвързан с методиката и педагогиката, както и човек, който смята, че основополагащо е здравето на децата, че това е един добър подход, особено в тези пролетни месеци, когато температурите навън са нито ниски, нито безкрайно високи, за да увреждат здравето на децата. В края на месец май ще се проведе международна олимпиада по философия в Словения. Тя ще бъде онлайн. Участие в нея ще вземе Александра Савова, ученичка в 11-ти клас във Варенската математическа гимназия доктор Петър Берон, която е гост днес в нашето студио. Тук е и нейната учителка по философия, госпожа Палмира Дачева. Добре. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Нека да започнем с това, каква е историята на Международната олимпиада по философия, госпожо Дачева. Добър ден, благодаря за поканата. Радвам се, че този ден ще говорим и за философия, тъй като много рядко се канят философи или учители по философия да споделят своите впечатления за тази много древна наука и нейните постижения. В нашето училище философията се изучава с голям интерес и причината да сме тук е, разбира се, класирането на Александра Савова на тази международна олимпиада, което е голям успех не само за нашето училище, но и за град Варна, тъй като си първи път ние излъчваме на международна олимпиада по философия ученик от град Варна. Така че искам да й благодаря специално за нейните големи постижения, а ние историята... Също, да, също и благодарим. Нека сега тя само да ни каже как стигна до финала, а после ще се върнем на историята. А олимпиадата, както всички български национални олимпиади, се състои от три кръга – общински, областен и национален. Тази година обаче, заради пандемията, националният кръг, както и миналата година, беше отложен, така че той ще се проведе на 5 юни. Поради тази причина, участниците, които бяха избрани да се явят за подбор за Международната олимпиада, бяха избрани на база на областният кръг. И вече това бяха 11 души взеха участие всъщност тази година, като двама от тях се излъчват да представят България на Международната олимпиада по философия. Как се стига до подобна олимпиада? Естествено, материалът, който трябва, материята трябва да се познава, става въпрос за, ако не се лъжа, десетина философи, чието идеи трябва да се познават. Те представляват различни сфери и аспекти от философията, етика, епистемология, метафизика и така нататък. Като голяма част от материала обаче не е включен в учебната програма, така че е необходимо допълнително четене. Добре, а сега нека да кажем за самата олимпиада. Да. Прекъснах ви, но все пак исках да чуем и мнението на Александра. Еми, за наша чест като българи, олимпиадата води началото си от България. Доцент Иван Колев от Философския факултет на Софийския университет поставя началото на тази олимпиада в България, далечната 1993 година. Когато заедно с свой колега от Турция и от Румъния организира тази олимпиада, за първи път тя се провежда през 1993 година в град Петрич. Следващите две олимпиади отново България е домакин в град Смолян и в Стара Загора. След това тя се разраства и се включват още държави, като всъщност официално мога да кажа, че освен България, Турция и Румъния, държавите, които са основателки на тази олимпиада, са Полша, Унгария и Германия. Кои ще бъдат гост лекторите тази година и всъщност какво носи общуването с такива личности, Александър? Много ще са гост лекторите тази година и всички от тях изявени философи. Конкретно Ноам Чомски е поканен да бъде гост лектор. Той е вече на преклонна възраст, но продължава да бъде преподавател в MIT, нали, в Масачузетския технологичен институт, въпреки че не мисля, че продължава активно да преподава.
За мен е по някакъв начин изключително е впечатляващо, малко трудно да се промее, че ще слушам наживо подобни хора да ни говорят, тъй като от една страна подготовката за тази олимпиада, нали, аз ходих на школа към училище, всичко това е много камерно като изживяване. Ти се познаваш естествено с останалите ученици, които ходят, с учителя комуникираш, подготвяш се допълнително, но по някакъв начин не се замисляш, че това нещо, което ти правиш, ще има някакъв по-различен резултат или че по някакъв начин ще се спука този балон и ще можеш да говориш с подобни хора. Сега аз не съм сигурна до каква степен ще протече активно комуникацията, тъй като олимпиадата ще бъде онлайн и може би ще бъде по-пасивно, може би по-скоро ще ни изнасят лекции. Но от една страна това е възнаграждение, от друга страна е начин да видиш този предмет, конкретно философията, как се развива в съвременността, в момента. Тъй като голяма част от философите, изобщо от хората, които са се занимавали с нея, започвайки от Древна Гърция и продължавайки до естествено 20 век, но голяма част от тях са вече отдавна покойници. И по принцип, това е един начин да видя как науката се развива в момента, в съвременността, какви са водещите течения и изобщо идеи. А какво предизвика интереса ви към философията? Но със сигурност повече от един фактори. Ние започнахме да изучаваме предмета философия. Нали, 8 клас, като предимно материалът беше върху психология. И интересно е, че това е възраст в развитието на личността, в която, нали, това е не само период на когнитивно развитие, но също така на нравствено развитие. И от тази гледна точка въпросите, които вълнуват тинейджера, са не само за конкретни неща от бита, за конкретни аспекти на самия свят, а и до голяма степен интроспективни. Какъв съм аз, какво е моето място в света, как искам да се отнасям към околните, как искам да се самоопределя, какво аз ценя и по какъв начин това, което ценя, ще ме направи човекът, който съм. И всички тези въпроси, голяма част от тях именно отговаря философията и по-конкретно етиката. Така че за мен от една страна, нали, предметът винаги ми е бил интересен, не само етика, естествено, също така теория на познанието и метафизика, онтология. Но идеята ми е, че също така това съвпадна с точно този период от живота ми, в който това беше някак важно за мен. И тук искам да благодаря, нали, на моята учителка госпожа Дачева, защото тя беше изключително настоятелна аз да се запиша на школа по философия. И на практика ме насърчи и ми обясни, успя да ми покаже какво представлява самата философия, по какъв начин тя намира приложение в нашия живот, защо е толкова важна, защо това не е една безмислена наука в днешно време. Така че до голяма степен аз нямаше нито да съм на олимпиада, нито да се състезавам, ако не беше моят преподавател, моята учителка, госпожа Дачева. Това е истина. Абсолютно. Госпожо Дачева, как приемат учениците предметът философия? Чухме мнението на Александра. Тя е един изключителен пример. Но мога да кажа, че ако учителят успее да вникне, да се доближи по-близко до ученика, да вникне в неговите мисли, желания, очаквания, той би могъл да провокира едно по-евристично мислене. Мога да ви кажа, че в МГИМО Варна има изключително интелигентни ученици, които са една благодатна почва за работа с тях. Особено когато говорим, нали, за такава наука, която все пак е майка на математиката, майка на астрономията и така нататък. Тоест тези природни науки, които се изучават в гимназията като профилирани предмети, те в крайна сметка винаги в своето най-високо ниво са опирали до философията. И си това трябва да провокира от гледна точка на философията и на математиката, да провокирам интерес. С Александра определено сте успели. И не само с нея. Не само с нея, да, но просто тя е гост в нашето студио. Е, да. А какво е утопията днес, според теб? И каква е промяната?
Да, ами определено, както във всеки един въпрос в философията има голямо развитие от древногръцките идеи към до съвременността. Утопия естествено е представа за общество или обществен ред, което обаче не е, тази представа не е реалистична, не е възможно да се осъществи, било то поради емпирични или фундаментални причини. Още рече, това емпирични, естествено свързани с опита, да кажем, утопична идея би било да си представим свят, в който всички говорят един и същи език. Това не е невъзможно, не е напълно непостижимо, но е много малко вероятно да се случи, така че това само по себе си също е утопия. Но основна разлика от утопията в древността до утопията днес, до представите на хората за утопията, тъй като когато говорим за представа за нещо съвършено, за нещо идеално като обществен ред, по принцип имаме предвид по-скоро всеобщи нагласи, отколкото нагласи на някой конкретен философ или конкретен индивид. Основна разлика е в древността го има това геометрично разпределение. Всеки човек се смята, че е добър в нещо и че той трябва да работи точно в този конкретен сегмент, точно този конкретен аспект, за да допринесе до добруването на обществото. Което звучи като една прекрасна идея, но на практика противоречи с основните идеи за свободата на индивида и правото му той да решава какво иска да прави, той да решава какъв иска да бъде. Така че това от една страна. Впоследствие с просвещението, с появата, с издигането на разума в култ, също се появяват много идеи за утопии, като в литературни произведения, където утопията е изолирана на даден остров, т.е. имаме някакво общество, което има собствена логика, която е вътрешно непротиворечива. Всичко зависи от логиката, нали, в тази епоха, естествено. А пък с романтизма става още по-интересно, тъй като тогава естествено възникват идеологии като национализма, естествено появяват се различни, по-голямо социално разслоение, по-голямо разнообразие в различните социални групи. И в този период естествено се формират много интересни утопии от гледна точка на крайен шовинизъм или пък утопичен комунизъм. Тоест идеи като постигане на социално равенство като път към постигане на социално равенство и елиминиране на частната собственост. Нали? Естествено, много голяма част от тези утопични идеи стават предпоставки за реализирането на тоталитарните режими. И продължавате до ден днешен, естествено, да има останки от тези утопични идеи. Нали? Те могат да се срещнат и днешно време, но може би няма такава голяма социална подкрепа подобни движения, тъй като те вече са имали някаква реализация, може би неуспешна. Основно, може би, като проблем е, че подобни тоталитарни режими грешно се схваща, че те са пагубни за обществото, защото човекът е несвободен, но всъщност тяхната идея в самото им зараждане е те успешно реализират икономически прогрес, успешно реализират да се работи заобщо в някаква насока справяне с някакви проблеми, тъй като има единна идеология и цялото общество е насочено в тази посока. Добре, а какво означава да си философ днес и какво е мястото на философа в обществото сега в съвременен вариант? В съвременността философията също, както много аспекти от нашия живот, е обект на страшна стереотипизация. Човек да заяви, че е философ, звучи претенциозно, звучи все едно като твърдение, че азът притежава някакво интелектуално превъзходство спрямо останалите хора. Също така философията се гледа като наука, която е просто без някакво практическо приложение, безсмислена. За разлика от математиката, която също за се занимава със свой си идеален свят, нали, на геометрични фигури и така нататък, но тя естествено е обвързана пряко с инженерство и прочие. Но всъщност философията като наука има много изказвания по този въпрос, че всеки човек е философ. От гледна точка на това, че всеки човек формира своето отношение към света. И философията има естествено много различни аспекти. Най-тривиално е да започнем с етиката, да започнем с това, че човек
винаги избира и винаги като избира какво да върши, като избира своите действия, той избира не само какъв да бъде той, той избира за цялото човечество. Той заявява тази ситуация пред тези обстоятелства, това е нещо, което трябва да бъде извършено. Така че е безспорно важно. Определено е безспорно важно. Благодаря ви много за участието. Успех ви пожелавам. Благодаря. И се надявам, че ще се видим и след Олимпиадата. Успех от целият ни екип. Сега отиваме във Варненската професионална гимназия по текстил и моден дизайн, където ще ви срещнем с учениците от най-новата специалност там – театрален грим и перуки. След дни приключва първата учебна година за 12 младежи, които изучават тънкостите на тази изключително трудна професия, а в процеса се включват и по-големите ученици. Учениците от професионалната гимназия по текстил и моден дизайн с вълнение приемат предизвикателството на новата специалност. За първа година в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн има специалност театрален грим и перуки. Това, което е различно от популярния грим или създаване на прическа, е, че ние работим върху сценични произведения, като основната цел е да ги научим да извличат образ, да проучват време, характер, всичко, което съпътства и изгражда такъв и съответно да се научат да работят в екип. Защото перукера гримьор работи с режисьор, работи с сценарист, сценограф, актьор, пълния екип от специалисти и участници в произведение. Основното, което искам децата да научат е да не се притесняват да изразяват себе си. Да държат смело четките и да вникват в това, което се говори. Когато говорим за определена визия, за определено събитие, театрално искам да кажа, ние трябва много добре да познаваме това, за което става въпрос. Тоест, трябва да се знае какъв е сценария, трябва да се познава времето, когато е било и когато се случват нещата, да се извлекат всички характерни особености на този период и да могат съответно след това да се пресъздадат в грим и прическа. В класната стая, която е преобразена в фризьорски салон и студио за грим, кипи творчески труд, а децата се стараят всички детайли да са на професионално ниво. Разликата между изработване на ежедневна прическа, официална за повод през деня или вечерта, тогава трябва да се съобразяваме естествено с събитието, докато театралната перука и театралния грим трябва да бъдат съобразени с периода, който правим, годината, стила, в който трябва да сме и анализираме самите визии, правим подготовка как ще изглеждат и предварително се подготвяме върху перуката и грима. Най-трудното, което се прави в една перука е предната част покрай лицето, защото тя трябва да се направи косъм по косъм с един специален инструмент. За изработката на предната част е нужно до 200 часа. Това е около 2 седмици само за предна част. Изработката на цялостна перука е 2-3 седмици. Да се науча да правя хубав грим, да мога да помагам на хората, когато нямат нужните пари, това мога да им помогна и да се занимавам с това. Мислиш ли, че има някакво предизвикателство в театралния грим? Все пак това не е ежедневен грим. Ами да, не за всеки. Трябва да можеш да си правиш първо на ум нещата, да си ги измислиш ти, после да го пресъздеш самия грим. Трудно е, не е за всеки. Поканени сме от Държавен куклен театър в тяхна постановка, чиято премиера ще бъде на 13 и 14 май, за да изработим техния грим и прически на героите. Ще се справят ли децата? Те са малки с такава голяма задача. Те са малки, разбира се, но ние, преподавателите, ще бъдем с тях. Благодарим на доверието на екипа и съответно вълнението е голямо за всички. Освен участието си в постановката, децата от гимназията бързат да ни напомнят, че за поредна година са готови да осигурят безплатни грими прически на всички абитуриенти, които са в затруднено финансово положение. Трябва само да ги потърсят в гимназията.
поздрав за лекарите, които спасяват живот по време на пандемията от COVID-19, отправиха ученици от средното училище с езиково обучение Александър Сергеевич Пушкин във Варна. Децата записаха специален видеоклип, в който изразяват уважението си към представителите на най-хуманната професия. Видеото беше специално изпратено до варненските болници, но е достъпно за всички в интернет, където беше качено преди Великден. Учениците с удоволствие се включват в онлайн поздравлението за медиците. Виктория Панайотова и Вайло Иванов от 11-ти клас са едни от авторите на идеята за заснемане на поздравителния видеоклип. В това време на пандемия е хубаво да си правим едни такива малки жестове, които да топлят душата. Идеята всъщност дойде много внезапно. Един ден си зададохме въпроса с какво можем да сме полезни на тези хора, които всекидневно се грижат за нас. И от дума на дума се стигна до това, че не можем да им помогнем с пари, но можем поне според нас да направим нещо много по-значимо. Наистина, понякога медиците имат нужда да усетят благодарността в очите на пациента или да чуят добра дума. Лично аз имам приятели лекари, както семейни, така и лични, и смятам, че са доста доволни от това, което се е получило. Не можете да си представите усмивките им, които върнах. Странно просветлява смръщения ден, спомен загорчава, тя стои пред мен. Искам да докосна пръстите и пак, но не зная просто как. Често някои у нас не са наясно с огромното значение на лекарската професия. Някои дори подценяват усилията на медиците при пандемията. Интересно е какво мислят младите. Във всичко все ще се намери някой, който да не вярва. Така и с живота, така и с науката, така и с всичко. Затова ние трябва да следваме разумното и да вярваме на хората, които са по-умни от нас и са учили за това. Работата на лекаря е изключително отговорна, важна, тъй като в ръцете му се държи една човешка душа. А това е най-важното и най-честото нещо. Учениците от средното училище замислят и други инициативи в подкрепа на медиците и хората, които помагат. За сега всичко се пази в тайна. Но най-важното е, че героите на днешното време имат своите последователи. Виктория решила да стане лекар преди броени месеци. В септември месец миналата година бяхме с майка ми в Плевен, откъдето съм родом. И на улицата минаха няколко хора, които бяха доста болни. Имаше ПТП. И просто видях как службите не се озоваха на време. И си казах, мамо, искам да помагам на хората, искам да им дарявам добро. Така се разделяме. Приятен и успешен ден от екипа на предаването Знание БГ.